И какво ста хора, аз съм Freedom и днес ще разцикаме малко Skywars в Hypixel. Така, забелязах, че почти правя 1600 съба, за което съм ви много супер хипер благодарен, че ме подкрепяте, както че и на последния клип в Tribe сме направили 41 лайка, което е нов рекорд. Та, както и да е направо, след като започнем игричката, ще се върна. И така хората, сме тук за първата игричка на този мап. Този мап по принцип до някаква степен ми е любим, но не има един снежен, който вече е супер якия. И най-много обичам на него да играя. Така. Добре бе, как се затворих тук, бе? Чао, муци. Така. Всички долу са на много малко HP най-вероятно. Най-вероятно със сигурност. Просто защото долу се борят заета ми. Ето, този го убихме, дано има дамъч. О, да, ес. Ето, това се нуждаех. И от каски, и от бутушки, ама каската ще сложим и тази диамантената. И сме готови. Битка с лъкове. О, зеви! Тая игричка взеха много. Фастбол, да бе, фастбол съм. Много ясно. Така, направо ще се върнем като започнем и втората игричка. И така хората, сме тук за втората игричка, в която ще се опитаме да ги бием много мощно. Макар че точно това не ме кефи в момента в този Skywars, че в момента островчета са на 2 см един от друг и просто са на по един скок. Баси, то сериозно ли е? Няма го. Най-вероятно е ливно. Пича, да, ливнал е. Даже му обрах всички айтеми. Не е ливнал, просто е ръчнал. И явно са го очистили момчето. Мисля, че е време аз да ръчна, докато той се занимава с другия. Да, ето ръчнахме вече. В центъра сме. Някакви поизънки, някакви глупости. И така. Ще правим MLG Pro. Това последния му е бедна фантазията, просто не знам с кой останал да играе. Така, все пак да си хапна една голден къщ, защото не знам откъде ще ми излезе. И го чувам как ми бие скелета. Ето го.
Оха. О, добре бе! Просто пръснахме го. Супер, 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 супер. Втората игричка взехме също. Така направо като се върнем и за третата ще пусна път отново. И така хора, отново сме тук, за да започнем последната игричка, третата. Така. Така. Се надяваме, че няма да има човек, който да играе с въдица в момента в играта, понеже с въдицата ударяте с въдицата, ти отскачаш назад, в същото времето удари с меча и направо става прекрасното меле. За него става яко, не и за тебе. Така. Просто трябва да си гледаш гърба, брато. Така. Това го слагаме така. Така. Чакаме да се смелят сега. Просто тук виждам един пич, който може да му скочим на момента. Не, просто не му се живееше. Така. Четири плеер с уния двамата, аз и още някой някъде скрил се. Ето го. Тъз направо му стана тесен блокчето. Тесен блокчето направо, тесен. Се бъл неграмотният тип. И тук, генгбенг! Тук. Бързо. Kill him, baby! Слезем да оберем айтъмчетата тук и да се прибираме нагоре. Гледам, няма никой зад нас, супер. Така и горе също няма никой. Нищо интересно. От голденките, супер. Poison, някакви глупости, честплейти нямаме само, ела си. Така, сега е време да видим честите надолу какво ни предоставят. Така нещо красиво има ли? Този, ето ни го и честплейт. Ето ги ендър перличките.
Така, ръшваме по този начин отново. Опс! Така. Баси лудят тип хора. Айде, махи се. Ай, тук долу е. GG. Просто му хана топ пич, просто изкефиме как някакво запали островчето и в смисъл някакво такова се пусна по водата. А понеже аз съм хитър, имах ендър перо и да. Да, хора, това ще бъде всичко от тази игричка. Надявам да ви е харесал. Ако е така, може да дадете лайк. Може да ми зададете долу въпроси в коментарите. Също така да посетите моята фейсбук страница, да лайкнете, нали, ако искате, разбира се. Това е всичко от мен, надявам да ви е харесал и чао!